Помните ли го то? Шрекчето. Яко. Сега ще направя малко снимки на залеза спасачето. Шрекчо бая неща са му взели. Заден мост. Спирачки. Направих няколко снимки, даже опити за клипове направиха, но мисля, че няма ми хареса как се получих. Ето ви е корицата. Прекрасна. Само че така и не можаха да дойдат щипките за лайсната. За съжаление. А като дойдат и като си я сложа, пак ще направя една хубава фотосесийка. Даже ще гледам до тогава и тук тия проблеми с бронята да го правя. Ако намеря спрей за брони и пластмаси. Иначе сложих си рейчките, с тях направо стана друга кола. Измих си я. Сега пак си играх вътре с салона, с такъв спрей за сухопочистване. Една идея по-добре мирише, ще видим. Аз си го знам, че бая време ще ми трябва, докато се отърва от тази воня. А нещо, което сега наблюдавам и мисля, че се е случило, че тая врата не е от тази кола, шофьорската. Виждате малко цвета как се разминава. Предницата е пребладисвана. Не знам, обаче има разминаване с цветовете. Тук е по-тъмно, тук става по-светло. Как ще да? Стопчетата с синьото по средата. Много добре застават. Перфектно. Какво друго? Тук е опадал лака. Тук ще трябва да си поиграе майстора. Веждата. Тя е докачана, изкривена е. Момент само да направя да не е на широки. Така е по-добре. Веждата е подпирана и тук е избила ръжда, тук е изкривена. Това ще се изправи, ще се оправи, ще се запечата. Вратите, тук е подпирана. Тук също е подпирана. Това ще се опитам аз да ги изправя. Речките. Естествено. Капака е пребладисван някога. Тук е почнал да се люпи зверски. И това ще се оправи, се пребладиса. Имало е удар отпред. Решетката е счупена. Тук крепежите са залепени. Това е фара сменяна. Сложене на депо. Нов. То си личи. Блендата е счупена. Номер е изкривен. Сложих липа от Реното. От лагуната. Не е толкова хубав. Нали, не пасна толкова хубаво, обаче горе да убива. На мен ми допада. Друго, какво? Мотора 1.8 моно, естествено. ABS, най-добрия. Като при Шреко. Само, че тук не е с трапецовиден ремък на динамото, а е с пистов широк. Друго, газ няма и да има. Се кара само на бензин. 94-та година производство. Няма климатик, няма климатроник. Разбрах, че тези стопчета са слагали на колите с климатик. Тази няма и да има. А какво друго ме питахте? Сега не му се сетя. С синьо изпълнение. Таблото е синьо. Пластмасите вътре са сини, което е кофти, защото ако ги щупа няма намиране. Какво друго? Барабани отзад. Има ABS, обаче има някакъв проблем. Свети, не работи. Явно модула се е заминал. Въздушни възглавници, естествено. Какво друго да се сетя?
Питахте ме за колко го взех. Този Passat беше занемарен за може би 2, ако не и повече години. Не беше пипван, седеше пред един блок. Взех го за 1000 лева. Спазарихме го за 1000 лева. Обслужих го до някъде. Сега му направих промивка на антифриза. Следва смяна на масло. По-натам ремъци, ролки. И може би и горивен филтър. Все пак. Оттам нататък е само каране. И вече козметичните работи. Обаче майсторите в Пловдив, бояджиите са заети с месеци напред. Така че най-вероятно ще или зимата, или на пролет. Не знам, ще видим. Но ще взето това е. Пасачето е чук. Отдолу гарнето има някакъв тампон, може би скъсан. Като дам малко повече газ и почва да боботи, да тропа, не да боботи, да тропа. Утре може да ида на канал. Все пак да огледаме отдолу какво се случва, да видя дали е тампон, ако е, да си го купя и да оправим този проблем. Друго какво? Не знам, ако се сетите вие, пишете в коментарите въпроси. Общо взето това ще е клипа, с който ви го представя. С всичките му кусури, няма да ги крия. Хубава количката, запазена е. Ударих джакпот. За тия пари, сега тия пасати мога да ги видите по колко върват. Жалена е, не е мъчена тази кола. Гледана е до едно време, след това е оставена на произвола на съдбата. И оттам вече се появих аз и така. Какви са ми плановете за тази кола? С нея ще си чешем крастата, дето се казва. В събота и неделя, почивните дни, с нея ще се джеткам, ще ходя на сбирки, на събори с нея. Гласи се за Лозана, да видим, живи и здрави, да не правим планове. И това ще му е. Ще я постегна, кусурите малко да ги изчистим. Може би някога напред в времето, в годините, да изреве един VR в него. В Шреко не можа, но тук може и да се постараем. За сега това мисля, че е достатъчно. Ако ви изникнат други въпроси, ще направим още едно подобно клипче, с което да ви запозная и с останалата информация, от която се интересувате. За сега е това.